Здравейте на всички от YouTube. Продължаваме поредицата Clash Royale и вдигнах втора арена. Без да сте разбрали, нали? Вдигнах втора арена и да. 500 за всеки ден купим. И да. И ще ги найдем Clash Royale сега. И да. Така, скелет. Така, мини пека пускаме, така, бейби драган сега. Мини пека. Не ли ще ги унищожим? Не. Добре. Бейби драган. Пускаме то кнайт някакъв. Пускаме кой, пускаме то, пускаме. Ей, тия пускаме всичко. И ни унищожих тук. Тук е много трудно. Се опитам. Ай, умрете. Таз мини пека. Бейби драганче. Нямам ли едно такова, бей? Аре де. Много тежка битка, дами и господа, и... Взеха ни! Не, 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 няма да успея. Няма да успея! Няма да успея, нищо няма да успея. Нищо няма да успея, разбираш ли? Или май не разбираш. Мини пека. Е така. Газ, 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 газ! Няма да успеем. Мини пека. Пак няма да успеем. Не, те ме взеха! Какво да кажа? Не. Ужас. Тук ако имах принца, щех да ги направя да си барат ушите. Минус 13 купи, да. Тоя рунд го забувих. Ме е краун честа, още не ми е отворен. Нима ли тук да... Не. Не. Какво се случва тук? Я съдам. Какво се случва? Тим Иван. Венинград. Чао да го спектакваме това. Идиот. Така, продължаваме. Сега да не да успеем. Не знам дали ще успеем. Всъщност. Както гледам, пускам наведнъж едно комбо. И просто да вземе просто една кула искам. А, най-накрая. Сега дали ще успеем, не се знае. Ах, то принц! М-м-м.
Ja. Hey. Oh, fumri det. Mi pecăm. Hai de umbri. Umbri ce vece ne multe punasem. Are de prințes, cu prăiș. Nici unde mă napraie. To mai mi-e pisnau vece. Ai, schelet na armia. Co șo napraiș, ti nișu nema napraiș. Ai pune vi spre scapania prinț. Da, te me zeha, ba, si te pacite. Нищо няма направа! Аре зе, та мини пека, нищо не мога да направи. Просто голяма пека, ако имах, щех да ги смажа. Разбирате ли, май не разбирате. Аре, умрете. Аре, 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 аре! Бързо, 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 бързо. Спреха ми! Големия майка ви! Дай, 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 дай! Не, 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 не! Добре, ще ги биеме. Ще ги биеме, няма къде да отидат. Ще ги биеме! Пускам един скапан фаербол. Добре, на 190 го оставихме, бихме ги, бихме. Няма се притесняваме за нищо, за нищо, за нищо, газ, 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 само, само трябва, да. Се трябва ни имаме много, защото ще ни изнасилят. Един удар! Дай файербол. Бих. Ей така. Разбирате ли, и сме много бърни, когато ще имам и да. Добре, две битки, още една. Още една и ще приключваме. Айде, де. Кранче. Окей. Ще го отваряме. То скапам принц, нищо не мога ми се падна от него. Епикарт. Не. Знаете ли какво? Сложиме. Сложиме на местото на фарбола е това. Сложиме и... Какво ще сложиме до... Ясно, какво ще сложиме също. Сложиме и е това. Значи ще сложиме... Такова. Уичи. Сложиме. Принца ще го оставим за по-дълго. Добре. О, имаме още един обрез. Добре, само трябва да се... Сега да съберем пари и да! Още една битка, дано спечелиме, дано, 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 моля ви, моля ви, моля ви, моля ви, моля ви, моля ви, няма да спечелиме, както виждаме. И не виждаме, не знам. Едно от тука.
Не съм свършил клипто. Може да бъде? Да. Не, взеха ни. Фак, юбе. Три загуби, нито едно. Нищо няма направим. Това е то клип. И бай-бай.